Избори за членове на Европейския парламент. 26 май 2019 година. Историята е учителка на живота и виждаме, че основното движение на историческия процес в най-съвременните изследвания се оказва, че циклично, т.е. историята се преповтаря постоянно. Ние виждаме тежки времена, подобни на тези в турското робство, и ще дам аналози. Че едрите чифлици, както латифуните в Римската империя. Да, Европа пича много често на опадъка на Римската империя, сравнявана е с този период, когато миграцията заливат и разрушават, а пък България много често е сравнявана с тежките години на турското робство. Защото виждаме едрите земевладелци с техните чифлици, които всъщност слугуват на чужди сили. Виждаме изтичането като кръвния данък, който сме давали едно време на Османската империя, изтичането на младите, които именно са трудоспособното население, което плаща данъци, което днес ще осигури нашата пенсия. И вашата пенсия ще осигури, няма да има пенсии в тази държава. Тоест, виждаме абсолютно същите процеси на унищожаване на нашата държава. Но тук сега случаят е, че не трябва да чакаме някой да ни освободи, защото ние се чакаме някой да ни освободи, да ни поведе. Не, ние трябва да направим своя избор и трябва отвътре навън да извоюваме своите права. Тоест, трябва българите сами, смели, силни, да застанат и да поискат своето. Още повече, че положението, конфигурацията, геополитическата конфигурация и политическата конфигурация в Европейския парламент след следващите избори ще бъде много благоприятна за България и ние не трябва да изпускаме своя шанс. Купуването и продаването на гласове е престъпление.